Дай. Какво става, гай? Здравейте и добре дошли. Аз съм Захари Иванов и добре дошли в този нов клип. Тук що приключи тренировката, сега ще ви разкажа малко за самата тренировка. Днеска, гай, трябваше по програма да направим 230 PR на клека за едно повторение. След това 100 кг лежанка за петица за една серия и 210 кг петица на тягата. След това гребане, 100 кг петица, също трицепс, 40 кг за една петица, вдигания за крака 6 по 20 и гръдна екстензия 6 по 20. Малко за самия клек. Днеска много не
бях спал, спах 5 часа, но въпреки това, добре мина клека, доволен съм. 215 реално ми тежаха, усетих ги да ми тежат, но 230 останаха добре. А реално само на самото излизане, т.е. като изкарах лоста от рака, там реално доста бях разбалансиран в краката, това може би от липсата на сън, но слава богу всичко беше наред, нямаше проблеми, разтегнах си се, намачках си се, лежанката след това беше окей. Тягата между другото после пак ми беше малко назор, но слава богу и тя стана добре. Мисля, доволен съм. Доволен съм от тягата, толкова бързо 210 не бях правил за петица, така че доволен съм. PR е за мен, смисъл от към скорост и от към време за изпълнение. След това направихме 100 кг гребане за петица, правихме трицепс 40 кг, то беше окей. Корема между другото ми е тега за правене, но слава богу беше добре, беше наред. Трудно, но въпреки това го износихме, както и гръдната екстензия, тя също беше добре. Тега изпредната седмица беше, както знаете, разтоварваща седмица, 50% на клек, лежанка и тяга в трите тренировки, но се опитах на гребането да пиара, направих 127 за петица гребане за една серия. Сряда направих 100 кг военна преса за тройка, също направих 31-32 кг на набиранията за петица. Петъка реално направих 55 кг трицепсово разгъване за петица също. Също бицепсово сгъване, там не натисках много, там реално се жалях, за да може да ми се възстановят повече самите лакти. Храната беше горе-долу окей. Имам неща да подобрявам. В някои дни си лягам по-късно, в други ставам по-рано и като цяло по този начин аз си спускам някои хранения, така че тия неща трябва да ги коригирам. Срядата имаме по план да направим тройка на лежанката. Ти бях задал 140 кг, може би от месец-два сигурно и реално ми е много трудно, в смисъл трябва ми много малко за да направя тройка. Но това, което мисля да направя срядата е да върна на 137,5 и да направя една хубава тройка, да си я зачета и оттам реално да качвам с по 500 грама на тренировка, за да може така по-добре да прогресирам. Друго, което имам да правя срядата е клек около 200 малко отгоре, може би малко отдолу, ще видим как ще бъде. Тягата трябва да бъде малко по-лекичка тяга, защото в петък имаме да сложим за петица тяга по програма. You know, you gotta take all that bullshit. You're vandalizing all those trains. I remember when Butch and Case was really bombing with nice whole cars. Tina and Tracy was key with D's, and K1 was really whole carring on the damn 7 line. Being a graffiti writer is taking the chances and shit, taking the risks, taking like all the arguments from the transit, from the police, you know, from your friends and shit. How can you call people to hang out windows and watch trains riders, man? You gotta write, you gotta do the action, man. You know, you gotta go out there, rack up. You gotta go out and paint.
Тега благодаря ви за гледането. Канала доста добре се развива. Нека да продължаваме да правим това, което смятаме, че е добре. Сега ще ви прочета един коментар от едно момче, което ми беше писало под първото видео. Имаш много хляб да ядеш до световната титла. Това е така. Имам много хляб да ям до световната титла, но все пак тренирам силов трибой сериозно от около една година. И смятам, че това, което съм постигнал, задоволявам себе си, наистина. Да, трябва ми много време, наистина ми трябва много време, но правилната дисциплина, правилното структуриране, правилният фокус може наистина да те бутне много на високо, така че вярвам в това нещо. Благодаря ти наистина, ето това примерно е коментар, който реално е градивна критика и аз го приемам това нещо. И надолу реално пише, че има хора, които вдигат в неговата зала, нали, големи килограми. Може да си прочетете самия коментар, той ще ви вземе на самото видео, но основно казва, че имам много хляб да ям. Аз очаквам и осъзнавам, че пътя е много дълъг, но вярвам наистина, има един човек, който е с мене, това е Бог. Така че вярвам наистина на Бог това, което може да направи със всеки един човек от вас. Не само с мен, със всеки един човек. Виждам, че имам потенциал, просто трябва да съм наистина фокусиран върху това нещо. Един ден ще стане. Вярвам наистина, че ще стане. Не се знае Бог какво е приготвил за нас, но все пак ние продължаваме, вярваме и действаме по пътеките, които Бог ни е предписал. Така че благодаря ви за гледането, благодаря ви за лайковете, за сабскрайбовете, за коментарите, за всичко, което правите наистина. Благодаря ви от сърце. Лек, успешен и благословен ден и приятна седмица, гайс.